Vou estar agora a Summit Co. E nesse que estou crema o Hunger Games. Chebna, estou doce, de que tu queres bater, trata. Chebna, está ninguém sabor. Спит.
тим така, но тази чути са тим така, но лесно. Aha, pak zabierasz. Wyszko, wyszko, wyszko! Wyszko, cigany to! Те всичките са тим бе, да? О, благодаря за бронзо. Стар опен хакер. Чакай малко. Майко, трябвам. Майко, добре. Нако съм, едно сърце. И майка тя да ява, няма ли ти свърши? Няма ли ти свърши ефекта най-накрая, бе? А, тук е не му, тя има запалите. Да, бе, да, всички дойдоха тук. И излазаха, и се бият горе. Абе, дай мен шмампият, разбира се. Опа. О, благодаря. Благодаря ти. Тук няма нищо. Дайте да си ги фиксна. Абе. И да си ги сложа. Абе, аз слизам само с броня. Ще ги бия с ръчичка. И лете, юмърчен бой. Юмърчен бой. И лете тук. Но та няма никой, бе. А! Къде е квиништица? Има ендерперлички. One v one. Аз ще се кача тук горе. Ау! Ще се кача тук горе. Абе? Ева те тук! Come on, Mr. Open Hacker! Come on, bro! Let's fighting! О, той пусна меч! Аз да бия с меч. И ще ме убият. И аз умирам. Да, умрях. Аре, последна игричка ще изиграем. Защото нямам повече време.
А, тук се китват. Кит Пуро, Кит Опуро. Кит Опуро. Хм. Ау! Але... Господин млад Мирин Джей. Чакай, аз забравя да изям апове. Добре, последна. Защото забравя да изям апове. Ти ко седиш тук, без да мърдаш. Кит Пуро. Йеп. Уи. Окей. Пора. Гладен. Вече съм гладен. Ей, господин Мат Миринджей, какво правите? А ти ще спреш ли? Тъс няма ендер, тъс няма такава. Тъс няма голи на пъл. Ама аз имам, сега ще си взем. Преди да ме убият. Няма за какво отворим парите. Умирава! Кипро из the best. На мен ще бига ли ме нещо? Не. Ай. Майка ти да е ла турска да е ла. А, няма стане, няма стане. Няма стане, може да момче. Чекай, човеки мой си зале горе на пол газове. Ти на мен ли е? Да, на мен. Добре хора, надявам се клипчето да ви е харесало. Субскрайбвайте, абонирайте се, лайквайте и чао!